most of these boys are wicked. Здравейте на всички от YouTube, това е Майнкрафт в Кирчока, епизод 2 и ще подсъкаме малко тука, ще направя един нов епизод да ви покажа какво съм направил. Като цяло направих един шоп, нека започнем с това. Малко е нестандартен, знам, малко, даже доста, не малко, но сега ще видите горе-долу за какво става въпрос. Не е до край направен, горе-долу утре ще бъде отворен официално, нали? Първо да ви кажа, че малко поразширих фермата. Не съм я довършил до край. Е, там има още за засяване. Също и ето в онази част. Ще дигна тази... Ето там ще го вдигна до да стане равно с е този дърт. Ще бъде също уит. Нали? И тук същото. Та какво става в момента в сървъра? Не сме много хора. Аз съм направил е това нещо. Значи това е моя шоп. Като цяло забранено за лица под 18 години. И не е готов до края, както ви казах в началото. Имаме лека фермичка, която така е леко цветна. Отвън не е нищо особено. Ми е тук е задната част. Това са просто декоративни ливъри. Тук съм пропуснал да сложа една част. Няма проблеми. Към шопа си имам една чешма. Горе-долу става, нали? Поносяемо в добро състояние. И какво е това? Това е пико! Това са наркотици, това е кофи шоп. Нека да вземем това пико тук и да го махнем. Трябваше да почиста преди да започна това видео. Но ето че не съм почистил. Това клипче ще е малко така ново за хората в сървъра. Повечето от хората в сървъра не знаят за този шоп, поради причината, че не трябва да знаят. Все пак пише забранено за лица под 18 години. Тук ще напиша правилата на една книга, но това за другият епизод. Ако доживеем до тогава. Ще има втори етаж и трети етаж, които не са готови. Няма да ги показвам за сега. Това ми е... да, както и да е. Това е марихуанени семена, един стак и един диамант струват. И като цяло тук са всякакви видове семена, които може да намерите. Тук са по-специалните. Не знам как да ви обясня, че са по-специални, но... Да, по един картоф. Като цяло, нали? Тук имаме халюцигенни гъби. Отгоре на масата. И вътре имаме супер големия жмел, който струва един айран. Това е гриндиран кос, който също струва един диамант. Т.е. един айран. Това е цяло за храна. Още не съм готов с напълването на честа и като цяло шопа с това нещо. Нали? Този епизод няма да е от най-дългите. Но като цяло си имам комшия. И този мой комшия е доста лош комшия. Гледам, тук има супер голямата дупка. Копаме някакви тунели тук да се събира санд. Някаква супер малката фермичка. Това е къщата, тук живее комунист Киро. И има някаква ферма, която всъщност предполагам той я харесва, но за мен това не е ферма, за мен това е нещо, което грузи сървъра, нали? Както повечето постройки в сървъра. Но има и доста хубави, примерно е това е яко. Това е готино. Ей там отзад се вижда един шоп готин. Това е готин шоп. Но е това нещо тук, не знам какво е.
Имаше стълбове от Cobblestone, който беше премахнат наскоро. И като цяло да. Има нови работи за казване от предишният епизод. Ето тук мога да ви покажа какво стана. Значи, тук ми е фермата за дърво. По принцип живееше едно момче тук, Мариан. Но той... Това ще го знаете само вие, които са ми гледали стрима. Той ми даде това място. Той е за мене. Имаше някакви работи вътре, но като цяло по-важните неща съм ги взел. Даде ми доста от материалите си, даде ми айрон, даде ми диаманти, даде ми сет, който всъщност с него съм в момента, даде ми сет с мендинг, оръжия, така нататък. Доста работи ми даде, повече неща с мендинг, които са от него, всъщност всичките мендинг неща са от него. И както виждате, тая ферма остава за мене, доста е голяма, за дърво е. И работи, мисъл, доста е функционираща тази ферма. Фермата има свой плюс. Не я използвам само за да се набавям с дърво. Използвам я за да зареждам и магазина, който също така Мариан ми остави и ми подари. Какво? Това е магазина. Магазинчето е някакво 2 на 2, нали? Има крафтинг тейбъл и тук има дърво. Като цяло повечето взимате логовете. И тук се плаща. Ето, стак саплинг 2 дъма. Има я половин стак, т.е. един диамант струва това. В момента един диамант, половин стак и един стак 4 диаманта. На спауна супер много лагва. Ма наистина много лагва. Димедрев ми дължи 6 айрон блока. Два дена вече не мога да се издължи. Това е доста странно. Какво има тук отдолу? Тук отдолу има нещо. Както и да няма да... Най-евчината вълна в сървъра. А, добре. Това ще го запомним, е. Като цяло тук са шоповете, има едно дърво супер голямото. То е някъде ей там. Не мога да ви го покажа сега, понеже няма как да го видя, не ми се ходи там. Мисля да поработя малко още върху шопа, който правя. И така да наслагаме ни табели из града. Все пак хората не знаят, че тук има шоп, т.е. там в пустиня Сахара. Малко съм неадекватен, в смисъл доста ми се спи, късничко е, вече към 11 часа, не е нормално време за снимане на клип. За някои хора е нормално, в момента обаче за мен не е нормално. Ако цяло е това с табелките, които имам. Те ви отвеждат право към шопа. И това като цяло е кофи шоп, а.к.а. seed shop. Нали, да. И ще бъде зареждан от тая ферма и там отзад. Предполагам тя се вижда на картата на Пресли. Ако не се лъжа. Достатъчно голяма е, за да се вижда отдалече. Изхъбих 4 Diamond Дерака. Тоест, това са... Не знам... Това ще го преименуваме, но ако имам... Между другото, това е Staff Only. Тая стая е Staff Only. Така... Дарак номер 4, дами и господа. Малко шукър бокс. В смисъл куфъра ми. Това ми е куфърчето. Тук имам някакви материали, които все още не съм използвал.
А ви има какво още да правя по шопчето? Шопа е на принципа, т.е. е на дизайна на къщата, която имаме там. Стартер хома ми. По същия начин съм направил и шопчето. Само, че не съм направил... Е, там не съм направил борт, примерно, а тук съм направил чишма. И имаме 4 gunpowder. Всъщност повечето неща, които виждате в момента и примерно се казват gunpowder или oak leaves или weed или seed. По-нататък тия неща ще се казват по различен начин, както виждате. Ето в тези честове, т.е. в тези варели има различни имена върху айтемите. И тук още не съм ги променил. Но ще бъдат променени и целият сървър ще ги използва. Имената ще станат официални, ако не се лъжа, ако мислят хората, че ще купуват от тука. Надявам се тоя шоп да стане доста посещаем, защото на мен ми трябват материали, имам какво да дам. В смисъл, доста хора нямат храна, а всъщност тази храна, която аз имам там, мисля, че никой няма такава като моята, освен крави, когато си правят, нали, ферми като комунист Киро. Но лаги сървъра, ей там му е фермичката, не мога да фана обсега на това нещо, нали, на фермата. Не се виждат кравите, но няма значение. Затвориха ми портала, той не е мой да, ама затвориха ми най-близкия портал и сега не мога да хода лесно до Енда и до Недъра, трябва да хода до другия край на спауна, което е малко занимавка, но това са 4, точно 4 ендерперли. То ако ви е харесал този епизод, ударете един лайк, не от дългите епизоди. Може да цъкнете subscribe батона, може да ме последвате в Twitch-а. И ако искате да оставите нещо долу в коментарите, сега е момента. Моля ви, ударете един лайк, понеже сървъра много лагва. Много лагва. Е, поне за това го ударете. Чао! Take a body, take a body, take a body, take a body.